Мустанг Ентертеймент Груп и Корал Пикчърс представят Жан Карло Симанкас, Карлос Камара, Марсело Сесан, Айлин Абът и Албаро Верси в телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче» по идея на Валентина Парага. Сценарии Соня Нобре де Мело, Херман Апонте и Рене Калканю. 49 епизод. Здрасти, шефе. Здравей, Федерика. Викал си ме. Здравей, Анхел. Това е невероятно, Анхел. Просто невероятно. Невероятно ли? Да. Какво е станало? Какво съм направил? Чули го, Федерика. Какво бил направил? Чуй ме внимателно, Могойон. Обади се Октавио Мендоса. И знаеш ли какво ми каза? Не, шефе, не знам какво ти е казал. Нямаш представа, така ли? Хайде, шефе, какво ти каза? Ти успя, момче. Договорът е твой. Той каза, че е мой ли? Успяхме. Благодарение на нея, шефе, благодарение на тази красавица. Успяхме. Бях отчаяна. Не знаех какво да правя. Представи си, бях на почивка в Германия, когато изведнъж разбрах, че съм бременна и то от човек, когото почти не познавах. Родителите ме не знаеха. Бях оплашена и бях много, много млада. Исках да бъда свободна, да следвам в университета. А едно дете... Разбира се. Едно дете си е голяма грижа, нали? Не. Не говори така. Бях много изплашена. Страхувах се. Затова те оставих. После съжалявах. Но вече беше късно. Загубих следите ти. Загубих ги. И край на проблемите. Детето го няма. Животът започва от начало, така ли? Аз страдах много. Наистина много. Но времето минаваше. Срещнах един прекрасен мъж. Влюбих се. Омъжих се за него и родих 3 деца. Прости ми. Прости ми, се опитай да ме разбереш. Извинявайте. Простете ми за това... За този... Изблик. Точно така, изблик. Виждаш ли как мога да сбъркам с такава учителка? Простете ми за този изблик. Толкова съм щастлив. Щастлив съм много. Федерика, кога съм си представял 7 милиона? 7 милиона! И това е само началото, Анхел. Виждаш ли как се подреждат нещата? Да. И знаеш ли кое ми харесва най-много? Че всичко беше честно и почтено. Винаги съм мислил, че за толкова много пари трябва да си сцапаш ръцете. Но се оказа, че не е така. Почакай. Къде ме оставяте? Ще ви кажа нещо. В случай, че съм пропуснал да ви го кажа преди. Аз не съм получил всичко наготово, като този убиец. Ечегарай. Затова се възхищавам от теб. И разбира се, тази кралица, тя е истинска кралица. И ми помогна да изглеждам като крал. Ти наистина си крал, скъпи. Само трябва да го повярваш. Да. Щом Федерика го казва, тя е познавала не един крал,
Нали, Федерика? Шефе, правя каквото мога. Дано моята учителка не ме изостави. Защото, както казва тя, трябва много труд, за да се шлифова един камък. Така е, Анхел. Ти наистина си един необработен диамант, който може да се превърне в истински скъпоценен камък, ако ми позволиш да ти помагам. Хората ще се питат дали си благородник, аристократ или може би дипломат. Ти имаш всичко необходимо, за да успееш. Искам да ти дам всичко, от което имаш нужда. Мога да го направя и искам да го направя. Кажи ми какво искаш. Мога да направя така, че мечтите ти да се сбъднат. Ако искаш, можеш да заминеш за чужбина. Всичко, което поискаш. Не, госпожо, престанете. Не искам нищо от вас. Не искам да се крия така, че никой да не ме познае. Моля ви, престанете. Стига, госпожо. Искате ли да знаете нещо, госпожо? Търсих ви, само за да разбера дали сте жива. Обикновено детско любопитство. И още нещо, което не е особено важно. Не се притеснявайте, живейте си спокойно с съпруга и децата си. Аз съм много добре и тук няма да имам нужда от нищо. Моля те! Благодаря на Бога, че ми даде майка, която струва хиляди пъти повече от вас. Тази жена вие видяхте преди малко. Маргарита. Сърцето ѝ е от злато. Не, не. Не е от злато, а от самата любов. Но вие не знаете какво означава тази дума. Аз ще ви обясня. Любовта е нещо прекрасно, нещо различно от вас. Тя ти помага да растеш, прави те щастлив. Нещо, което вие никога няма да можете да дадете на вашите деца. Или поне на законните си деца. Не се безпокойте, госпожо. Спете спокойно. Сянката на душите ни е забравена. Мисля, че е време вие и аз да забравим един за друг. Не, не. За мен беше удоволствие, госпожо. Знаете къде е вратата. Желая ви приятен ден. Владимир. Довиждане. Няма да ви изпращам. Владимир! Един джентълмен винаги налива на дамата, никога не оставя да се налива сама. Точно така. Какво ти казах? С учител като нея ще науча всичко. Шефе, щеше да ми казваш нещо. Забравих какво точно... Благодаря ти, скъпи. А, да, за парите. Да, за парите. 1 милион, шефе. Знаеш ли какво е това? Никога не съм виждал толкова много нули на едно място. Нали ти казах, Ангел? Можеш да си купиш къща, кола. Ти вече имаш една кола. На здраве! Поздравления за вас! Не знам, не знам. Не можеш да оставиш парите да се обезценят. Чакай да видим какво можем да направим с тези пари. Ами, ако ги вложиш в някой валутен пазар, едва ли ще спечелиш много. Трябва да помислим. Например... Шефе, аз вече знам какво ще правя с тях. Ще видиш. Ще ги инвестирам в най-доходния бизнес. Ще купя на всеки от семейството ми това, за което винаги си е мечтал и което никога не е можел да си позволи. О, колко мило за семейството ти! Ахил, непрекъснато ме изненадваш. Мен също, Федерик. Но по друг начин. Какво? Нищо, нищо. Все едно, че нищо не съм казал. Значи за семейството. Да, точно така. Добре, на здраве. На здраве. На здраве. Анхел, знаеш ли,
Човек може да се здобие с семейство. Да. Но сега трябва да празнуваш с другото си семейство. Така е. Раждаш се в едно семейство, но можеш да се здобиеш с друго. Кой знае? Накрая може да ти е по-добре с нас двамата. Не, не казвай нищо. Ще запазя маса в най-добрия ресторант, защото днес, Анхел, ти ще вечеряш като един истински цар. Още ли чакате? Няма да свърши скоро. Още са на третата бутилка шампанско. На втората, щом не знаеш да броиш. Ще чакам само за да видя лицето ти, когато разбере, че съм го чакала. Ще съжаляваш, че си ме оставила толкова дълго пред вратата. Ще съжаляваш. Отдавна не съм се забавлявала така. А какво още ни чака? Патрисия? Това тъжно настроение май започва да ти харесва. Дълго ли още смяташ да страдаш? Какво има, Мануела? Отдавна приключих с това. Така ли? Значи свърши с самоизтезанията. Хайде, стига. Да не мислиш, че ще страдам за тази безцветна пеперуда. Аз харесвам истинските хора. За това съм в тази къща. Точно това се опитваха да ти кажат и родителите ми. Знам, но едно е да го кажеш, а друго е, когато всички се нахвърлят върху теб. Нужно е малко време, за да пуснеш някоя друга сълза и да проумееш нещата, които не си разбирал преди. И какво разбра? Само за да видя дали сме на една и съща вълна. Мисля, че щях да бъда много нещастен с тази жена. Харесвам всичко, което прави Маргарита. Тази чудесна миризма на току-що приготвена храна. Можеш да бъдеш сигурен, че на масата и винаги ще има нещо за ядене. Няма значение, Мануела. Оставам тук. Която и да е рождената ми майка. Най-после, добре дошъл семейството. Но не сме го направили на празно. Сега вече знаем откъде си взел тази външност, тази красота, изобщо всичко. Какво става, Мануела? Господи, какво ти е? Това е много странно. Ти за първи път ми казваш нещо мило. Я стига. Ако знаех, че така ще го приемеш, нямаше да казвам нищо. Край! Това е последната ми дума. Последната. Защо се държиш така, Мануела? Първо правиш нещо хубаво, а после разваляш всичко. Ай, спри се. Ако татко те чуе, ще ти измия устата със сапун. Дай, по-добре да вървим, да свършим малко работа. Елпидил не е в много добро настроение. Ще ни даде да се разберем. Хайде. Да тръгваме. Ето, Маргарита Могойон. Виждаш ли, че доброто никога никому не е навредило? Доброто е винаги добро за душата. Благодаря ти, Господи. Поне едно от момчетата ми се върна там, където му е мястото. Отдавна ли ме чакаш, скъпа? Цяла вечност. Секретарката ти не искаше да ти съобщи за мен. Така е. Аз си казах никой да не ни безпокои, но ти си нещо по-различно. Ами аз... Няма нищо. Благодаря ти. Каза ли здравей на Анхел и Федерика? Здравейте. Здрасти. С какво мога да ти помогна? Так му тръгвахме да празнуваме. Ако искаш, ела с нас. Не, благодаря ти. Нямам какво да празнувам. Исках да поговоря с теб. Само за секунда, ако те могат да почакат. Разбира се, че ще ме почакат. Ще чакат толкова, колкото трябва. Нали така, деца? Както кажеш, шефе.
Заповядай, принцесо. Не го наричайте непохватност моя, Роза Безбудли. Беше от вълнение, от полаха на вятъра, който премина през хола при вашето появяване. Агапито, нали каза, че ще забравиш тези стихотворения? Как може човек да забрави истинската си природа без да умре? Това би било самоубийство. Как бих могъл да те забравя? Ако беше толкова лесно, вече щях да съм го направил. Агапито, нека да поговорим по някой по-нормален начин. Това, което искам да ти кажа, няма ритъм, нито рима. Значи, не си почувствала страстта на топтящото ми сърце. Агапито, може ли някой да дойде и да помоли за работа, без да трябва да носи Дон Кихот под мишница? Работа ли? Да. Ти каза, че си дошла да ме молиш за работа? Моя сладка, самотна роза? Да, Агапито. Работа, нещо завършене. Нямаш ли тук нужда от секретарка или от някакъв помощник? Ти никога няма да работиш, Патрисия. Разбира се, докато аз мога да те спра. За кого се мислиш, Хоакин Ериарте? Не, че се мисля, скъпа. Аз съм. Забрави ли, че все още съм ти съпруг? Изцяло пряко волята ми, ако трябва да бъдем точни. Да. Но за съжаление, аз те харесвам, Патрисия. И искам да знаеш нещо, скъпа. Не ме карай да правя това, което законът ми позволява. Хоакин, до гуша ми е дошла от твоите заплахи. Аз не ти принадлежа, дори ако в някакъв глупав документ пише обратното. Дори собственият ми баща не може да ме спре. Так му обратното, разглезено момиченце. Щом законът казва така, край. Ще стане така, както аз го искам. Аз не искам ти да работиш. И нито дума повече. Това не е краят, Хоакин. Аз ще получа развод от теб. Дори да бяхме в добри отношения, не бих позволила на съпруга си да ми забранява да работя. Самовлюбен, идиот такъв. Тази страст, ето това винаги ме е привличало от теб, Патрисия. Глупак. Да. Глупава си, любов моя. Не забравяй, че разполагам с всички пари на света, за да се грижа за теб. Така че не си играй с мен, Патрисия. Моля те. Какво още една караница между влюбени? Сигурно много ви харесва после да се сдобрявате. Какво знаеш ти, глупачки? Винаги сме били заедно, а никога не си ме познавала. Стига, Федерика. Какво? Не трябваше. Моля те, Ангел. Тръгна ли си? Да. Мразя да я гледам как плаче. Както и да е, имаме да отпразнуваме две битки. Да. Русалия, ти дойде при мен, защото имаш нужда от мен, нали така? Тогава това означава, че... Това означава точно това, Агапито. Дойдох тук, защото имам нужда от работа. И ако смяташ да продължиш с тези... Пак същото. Чувствата ми преливат извън сърцето ми, душата ми. И всичко това заради теб, само заради теб. Не мога да те забравя. Каквото и да ми причиняваш... Агапито, искам да знам дали мога да разчитам на теб, да или не? Да разчиташ ли? Това е най-малкото. Аз целият съм твой. Разбира се. Имам нужда от теб като секретарка и като съпруга и като моя вечна любима, като единствена жена в живота ми. Ето, това е всичко,
което искам. Имам нужда. Извини ме. Погребално бюро последна дреха на вашите услуги. Бих искала, ако е възможно, да говоря с цар Мидас. Цар Мидас ли? Извинете, кой се обажда? Умайната девойка. Умайната девойка? Почакайте малко, моля. Агапито? Агапито? Обажда се умайната девойка. Говори с нея. Аз... Какво ти става? Какво ми става ли? Всичко... Какво фатално съвпадение? Какво каза? Нищо, нищо не съм казвал. Извинявай. Да. С кого искате да говорите? Струва ми се, че гласът ви звучи малко нервно. Възможно ли е аз да съм причината? Разбира се, разбира се, вие сте причината. Какви бяха нашите планове? Да се срещнем. Съжалявам, че телефонната връзка прекъсна точно когато уговаряхме датата. Съжалявам. Да, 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 датата, разбира се. Кажете деня и часа и аз ще бъда там. Чакайте да помисля. Не знам. Аз не познавам много добре града. Не излизам много, нека да помисля. Сетих се. В кафенето Пети Поп, което на френски значи малката кукла, точно като мен. Като мен. Не се съмнявам в думите ви. Да. Пети Поп. Но, понеже до сега не сме били представени един на друг, аз ще нося цвете. Цвете. Червена розова пъпка на ревера си. Мисля, че лесно ще ме познаете. Аз ще бъда облечена като пролета от картината на Ботичели. Ще ви чакам там. Довиждане. Този път звучеше малко притеснено. Не, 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 не. Нищо подобно, Копелия, нищо подобно. Сигурно е много зает човек, влиятелна личност. Той е цар Мидас. Цар Мидас. Това беше една клиентка. Иска да откупи бизнеса ми и този път, може би, аз ще се съглася. Разбира се, и ти ще бъдеш включена в сделката. Който иска да купува, ще трябва да те приеме като част от покупката. Агапито, от това, което чух, изглежда, че тази дама много се интересува от теб. Да, дамата, да, наистина. Горката дама толкова много е страдала. Представи си, синът ти ми каза, че била сбръчкана като сушена слива. Нима. И което е още по-лошо. Ох, Агапито, толкова е романтично да носиш роза на ревера си. Това така ти отива. Кой знае, може би запознанството с тази жена ще промени живота ти. Росалия, как можеш да си помислиш, че мога да забравя любовта, която ме изпълва, когато те... Разбира се, че можеш, Агапито. Имаш пълното право да се влюбиш отново в друга жена. А сега да се върнем на това, за което съм дошла. Кога мога да започна работа? А, да, разбира се, работата. Да бъдеш така близо до мен и аз да бъда така близо до теб. Днес? Още днес? Вече си наета? Ти винаги си била наета в душата ми и днес те наемам на работа. Тук, между тези четири стени. Благодаря ти, Агапито, много ти благодаря. Ще видиш, че скоро ще продадеш погребалното с бюро. Разреши ми. Да. Ето, избърши поталчелото си, потиш се като прасе, може би се притесняваш за бизнеса. Да, разбира се, за бизнеса се... Разбира се, не губи надежда. Разбира се, разбира се.
веднъж си ми казвал, че искаш да ми помогнеш. Винаги си го повтарял. Знаеш ли какво? Не, не знаеш. Сега ще разбереш. Това, за което говориш, или по-скоро това, за което ме молиш, прилича на самоубийство, на смърт. Не знам. Целият ми живот премина пред очите ми като на филмова лента. Какво съм направил и какво не съм? А ако ти... Чуй ме, Руфино. Знам, че ти е трудно, но ти вече се съгласи. Кога съм се съгласил? Кажи ми, кога съм се съгласил? Преди няколко минути. А един мъж държи на думата си. Ти си мъж, нали? Или не си? Е, щом започваш да се съмняваш дори в това, по-добре да тръгвам. Руфино, къде отиваш? От теб си иска да бъдеш моста. Да, мост. Може би един счупен мост. Ами ако ме хванат, не разбираш ли, че в цялата тази лудост аз дори не знам дали мога да играя достатъчно добре ролите си. Успокой се, точно това не бива да правиш. Ако видиш, че нещо не е наред, че някой те преследва или те подозира, ти просто ще изчезнеш. Руфино, чуй ме. Руфино. Какво? Погледни ме. Погледни ме в очите. Мога ли да разчитам на теб? Почакай малко, почакай, трябва да видиш това. Почакай малко. Каква е тази таинственост? Почакай, мамо, побързай, де. Всичко е готово, доведи ги тук. Всички да влизат, внимавайте, защото всичко е топло, топло. Влизайте. Влизайте, изненадата, която съм ви приготвил, не хапе. Хайде, синко, не ме дръж в напрежение. Точно така, ние не обичаме изненадите. Добре, да започваме. Това е за теб, Мануела. За мен ли? Разбира се, за кой друг? Хайде, отвори я. Какво има вътре? Я да видим. Господи! Страхотен часовник, Мануела. Не мога да повярвам. Това е за теб най-доброто. Остави това, Чео. Това е за теб. Това, за което винаги си мечтал. О, Господи! За мен! Благодаря ти! Благодаря ти много! Елате, има още! Това е подарък за мама и за татко. За най-добрите родители на света. Изненада! Не ме гледайте така. Знам какво си мислите. Не съм забравил за теб, виж. Тренирай здраво. Това е за теб. Може ли и аз да ги използвам? Влади, помогни ми. Има още един подарък. За мама и за татко. И за цялото семейство. Изненада! Господи! Мамо, харесва ли ти? Мамо, ето тук ще ме гледаш. Почакайте. Още не сте видели най-хубавото. Господи, погледнете само. Как ви се струва? Това са най-страхотните мебели, които съм виждал някога. Какво има? Кажи нещо. Ей, мамо, ела тук. Няма ли да кажеш нещо? Няма ли да ме целунеш, да ме прегърнеш? Какво става? Почакай малко, моля те, почакай. Кажи ми, Ангел Кустодио, откъде взе пари, за да купиш всичко това? Татко, аз съм ви донесъл тези страхотни подаръци, а ти се нахвърляш върху мен така. Откъде съм взел пари ли? Ами, кажи ни. И аз искам да знам. Откъде мога да ги взема, мамо? От джоба си. От работата си. Вие вече забравихте това, което ви казах. Че ще се променя. И че ще се роди един нов ангел. Ето, това е само началото. И всичко това благодарение на мой шеф. Той ми помогна в бизнеса, за да мога и аз да спечеля малко пари. И първото, което ми се приска, беше да донеса подаръци на семейството си. Защото те ме карат да се чувствам горд. Носят ми удовлетворение. Искам и се да имате всички онези чудесни неща, които са ви липсвали през всичките тези години. Искам и се да видите всичко това, за което дори не сте знаели, че съществува.
Виж, синко. Почакай малко, скъпи. Кой ти каза, че ние имаме нужда от всичко това? Кой по дяволите ти каза, че ни трябват всички тези модерни неща? Какво право имаш ти, Ангел Кустодио, да се опитваш да променяш живота ни? Какво право? Аз съм тук от името на бащата, на милостивия отец, който вижда всичко. Едно съобщение от бащата. Бащата... Ти малко заблудено агънце, това съобщение от твоя баща, бащата, който вижда всичко и който е навсякъде, и който никога няма да ти изостави, който винаги ще бди на теб и ще те пази от светлината и от сянката. Това е едно много важно съобщение от твоя баща. А това съобщение... Почакай малко, татко. Сърдиш ми се, защото донесох всички тези неща ли? Ако наистина е така, обясни ми. Защото нищо не разбирам. Ще ти обясня. Ей, сега ще ти обясня. Тази къща... Никога. И като казвам никога, имам предвид точно никога, не сме имали нужда от лукс и от богатства, за да бъдем щастливи. Ние сме едно обикновено семейство, да, и то много почтенно. По-почтенно, отколкото някой може да си представи. Какво? Искаш да кажеш, че аз съм крадец ли? А? Да, крадец. Точно така, крадец. Защото искаш да откраднеш нашата почтенност, тези неща, купени с парите на този... Спри! Внимавай, не се захващай с шефа ми. Моля те, той няма нищо общо с това. Единственото, което той иска, е да ми помогне да се измъкна от тази... Да ме спаси от унижението. Да искам неща, които не мога да си позволя. Но по честен начин, татко. По-почтен начин. Единствената му вина е, че ми дал това, което ти не си ми дал. Но благодарение на работата ми, аз ще спечеля много пари. Защо толкова те дразни това? Че аз мога да направя нещо за това семейство. Почакай малко, почакай. Единственото, което ме притеснява, е начинът, по който ти искаш да направиш нещо за семейството си. Като се подаваш на този Хоакин Ириарте. Татко, имай малко повече уважение. Тогава, как би нарекал всичко това? Какво е всичко това? Ако не е една груба и мръсна сметка, ще ти кажа нещо. Знаеш ли защо този отвратителен човек, когато ти наричаш шеф, защо той изведнъж реши да промени живота ти? Знаеш ли защо? Сега ще ти кажа. Искаш ли да ти кажа? Защо? Този господин, когато ти наричаш свой шеф, ти дава всичко, защото той може да си го позволи. Елпидио. Да. Да. Дава ти всичко. Той може да те направи и богат, ако поиска. Но аз, Елпидио Могуйон, този мръсен механик, който не е могъл да ти даде всичко, от което имаш нужда, изглежда, че аз вече не мога да ти бъда баща. Искам да знаеш нещо, Ангел Кустодио. Щом аз не мога вече да ти бъда баща, значи и ти не можеш вече да ми бъдеш син. Как може да кажеш, че той не ти е син, Могуйон? Какво говориш? Остави го, мамо, остави го. Казана дума, хвърлен камък. Щом не иска да му бъда син, добре. Всичко е наред. Нищо не се е случило. Щом не съм твой син, значи не съм длъжен да ти давам каквито и да било обяснение за това какво ще правя с живота си. Нали така, Елпидио Могуйон? Добре, добре, Ангел Кустодио. Така да бъде. Щом искаш, така да бъде. Ей, какво ти става? Не дай да осложняваш нещата. Значи аз съм виновен, така ли? Той сложи пръст в раната ми, когато видя крилете ми. Когато видя, че имам нужда да летя високо. Той не иска да разбере, че не мога да понасям тази мизерия. Няма да понасям повече хората да се отнасят с мен като с буклук. Да ме унижават.
Той не иска да разбере, че този таван е твърде нисък за една чайка като мен, която иска... Щом се чувстваш толкова зле в тази къща, в тази мизерия, щом този таван е твърде нисък за теб, тогава ще трябва да ми направиш една услуга, Ангел Кустодио. Каквото пожелаеш. Една голяма услуга. Каквото кажеш. Махай се от къщата ми още сега. Махай се! Махай се от къщата ми! Веднага! Един мъж, не просто обикновен мъж, а сродна душа, която е решила да сподели живота си с теб. О, цар Мидас! Цар Мидас на любовта. Една уважавана дама, която би искала да установи дискретен контакт с състоятелен господин. С отлични обноски, няма да търпи груби ласкателства и безвкусни комплименти. Омайната девойка. Омайната девойка. В името на отца и сина. Вие разбирате какво се опитвам да ви кажа, нали? В името на отца, бащата. Извинете ме, но аз съм католичка. Толкова по-добре. Една католичка е в състояние много по-добре да разбере посланието на третата заповед. Почитай баща си и майка си, особено баща си. Не му обръщай внимание, момиче. Кой знае каква ерес проповядва. Лъжи, петия конник от Апокалипсис, Антихрист. Не, вие ме бъркате с някого, госпожо. Аз нося посланието на отца. Прочетете го. Никога. Това не е истинска Библия. Тя не е била одобрена от църквата. Напротив, това е истинската Библия. Тя е била одобрена от отца. Единственият отец е Господ на небесата. Ти се махай от къщата ми. Веднага. Не. Ти сатана. Не. Толкова е трудно да опазиш истинската вяра. Но, мамо Ибе, нямаше нужда да се отнасяш така с бедния човек. Той беше просто един нещастник с натрапчеви идеи. Нищо повече. Пази се от поклонниците на фалшиви идоли. И още веднъж ще те помоля никога повече да не ме наричаш мама Ибе. Какъв късмет? Да попадна на тази луда старица, а момичето да не разбере сигнала ми. Как да се върна сега с такова поражение? Ами, ако мушна писмото под вратата, писмото, адреса... Ей, приятелю, почакай!
Познаваш ли хората, които живеят тук, или може би си техен роднина? Аз ли не? Аз съм един смирен служител на вярата, един обикновен апостол на Небесния Отец, който ни гледа отгоре. Но както казва Павел, вие познавате ли Павел? Бог говори чрез устата ми. Познавате ли Павел? Апостолът, който беше осъден от Божествената светлина, няма значение, може да си го прочетете и в Библията, за нищожната цена от 16 000 боливарес, можете да получите посланието от Отец. Виж, старче, по-добре си върви по пътя. Много сме заети. Ясно ли ти е? Разбира се. Мнозина са повиканите, но малцина са избраните. Наистина не искате да си купите Библията? Хайде, върви си, моля те, тръгвай. Не, не. Добре, щом така искате, приятен ден. Моля те, умолявам те, поискай прошка от баща си, не си отивай, Ангел Хустодио. Не си отивай, моля те. Мамо, моля те, остави ме. Няма да те оставя, докато не ми кажеш. Ангел Хустодио, моля те, ти си обезумял от ярост и тази ярост не ти позволява да ме чуеш. Така е, мамо, но тя си е моя. Това е единственото, което притежавам. Не, не, не. Това съм аз. Не, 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 грешиш. Не беше ти този, който каза всичко това. Ти си добър и мил. Това не беше ти. Аз бях, мамо. Вие двамата искате да видите в мен нещо, което го няма. Аз съм такъв, какъвто съм. И това чувство в мен иска да расте. Тази амбиция. Но спокойно, няма да се превърна в престъпник. Какво лошо има в това? Кажи ми, какво лошо има в това, че искам да раста? Всеки иска да се усъвършенства, само вие двамата не можете да го разберете. Сякаш ако го приемете, ще приемете нещо друго. Все едно продавам душата си на дявола. Моля те, не споменавай дори името му в къщата си. В къщата си ли? Не чули това? Вече не е моята къща. Баща ми не иска вече да има нищо общо с мен. О, Ангел Хустодио. Може би щеше да ми отнеме и фамилното име, ако можеше. Мамо, тръгвам си. Махам се от тук. Не, не, не. Ти каза много тежки думи на баща си. Аз никога не бих посмяла да кажа такива неща на моя баща. Така ли? Той би ми зашлевил през устата. Но той никога не ти е казвал, че ти не си негова дъщеря. Казвал ли ти го е? Отговори ми, казвал ли ти го е? Не, нали? Между мен и този човек всичко е свършено. О, Ангел, моля те, синко, моля те. Мамо, чуй ме. Ако някога съм искал да имам пари, то е било заради всички вас. За да ви помогна да се махнете от тук. За да ви отведа някъде, където никой няма да ви унижава или да ви обижда. Защото вие с нищо не сте го заслужили, мамо. Това исках. Не си отивай, Ангел. Гледахте 49-ти епизод на телевизионния сериал от Венецуела «Богато момиче», представен от Mustang Entertainment Group и Coral Pictures. Превод – Златина Бакрачева. Филмът е озвучен от програмна къща TV-я по поръчка на Български текст ЕООД. Todo parecía hacernos daño, pero al final ganó el corazón.